Какво става, хора? Добре дошли в новият ми клип. С днешният клип продължаваме поредицата, в която ще си говорим за това как да имате оптимални резултати, когато искате да редуцирате вашето излишно тегло, когато целите да намалите излишните подкожни мазнини. Като ако не сте изгледали първият клип от тази поредица за правилната основа, то определено го направете, защото без да сте усвоили информацията от този клип, няма как да продължите напред да усвоите на 100% информацията от всички тези клипове, които следва да направя, дори от днешният клип, който ще изгледате евентуално, просто защото нещата са много навързани и е задължително да изгледате този клип общо взето, ако не сте запознати с тази информация. В днешният клип ще ви покажа как да имате продължителен прогрес без застой, или по-скоро, ако сте в застой, как да преборите застоя. Защото истината е, че всеки един от нас, който започне процес на изчистване на подкожните мазнини, в даден момент ще се сблъска с някакъв по-бавен прогрес или пък дори застой. И много важно в тези моменти да знаем как да процедираме, за да може прогреса да продължи както трябва, а не да объркваме изцяло целият план. Защото много хора това, което правят, е, че в момента, в който прогреса супер много се забави или пък спре и ударят застой, което е нещо нормално, както казах вече, те скачат на някоя нова диета или пък правят супер много излишни промени, които дори влошават нещата, и така всичко се оплесква, пък реално нещата са доста по-семпли и лесни за приложение. И преди да продължа с информацията, искам набързо да направя реклама на собствения си бранд за спортно облекло Genesis, за който най-вероятно много от вас вече знаете, но със сигурност има хора, които дори не са чували за бранда, така че много ще се радвам, ако посетите уебсайта на Genesis, към който ще оставя линк в описанието на този клип, като на уебсайта може да намерите спортно облекло, както за мъже, така и за жени, и също така спортни аксесуари, които да ви помогнат до вашите тренировки, като мога да гарантирам за качеството на продуктите. Наистина се стараем да предоставяме най-качественото, най-доброто на пазара. И друго нещо, което съм много горд, е, че повечето от продуктите ни се произвеждат в България. Така че просто посетете уебсайтът, много се надявам да си харесате нещо, да си закупите, и останалото очаквам да изкажете вие. А сега нека да преминем към информацията, като на дъската зад мен ще илюстрирам някои примери, които искам да ви покажа. Като отново днес ще ползвам за пример този 80 кг мъж, който ползвах и в предният клип, днес ще го наречем Иванчо, който на 2500 калории дневно в дефиците и иска да сваля около 0,5 кг на седмица. На 175 грама белтъчини е 55 грама мазнини и 325 грама въглехидрати. Като преди да илюстрирам каквито и да било промени, то искам да разберете, че е много важно да следите вашия прогрес, да го правите редовно и да го правите по правилен, адекватен начин, защото няма как да правите каквито и да било промени, ако не следите вашия прогрес или не го правите по правилният начин, защото най-вероятно тези промени, които ще направите насляпо, ще бъдат неправилните такива и всъщност ще влошат резултатите ви, вместо да помогнат. Така че първото нещо, което трябва да разберете, е, че трябва да следите вашия прогрес, да го правите редовно и да го правите по правилен начин, ако искате нещата да се случват както трябва. Първият най-важен ключов начин за следение на прогреса е кантара, т.е. да следите вашето лично тегло, което е желателно да правите всеки ден, всяка сутрин, и да си записвате резултата с съответната дата на конкретния ден, т.е. да си водите тренировачен дневник, в който си записвате личното тегло от всеки ден. Защото, както може би знаете, нашето лично тегло е така доста важен фактор и ни дава добра представа за това какво се случва с нашето тяло, с прогреса, който искаме да имаме, дали всъщност имаме прогрес, кога прогресът се забавя или спира, и съответно кога трябва да правим промени, какви да бъдат те, как ще видите и малко по-късно в примера, който ще ви покажа в днешният клип. Като също така е много важно да се случва и по правилния начин, а не да го правите по начина, по който повечето хора го правят, защото това, което съм забелязал, е, че повечето хора го правят просто когато им скимне, когато се присетят, когато видят някъде кантара близо до себе си, и примерно е тотално глупаво и безсмислено вечер, след като сте яли и сте пили, да се качвате на кантара. Защото по никакъв начин цифрата, която ще излезе, няма да ви даде адекватна представа за това какво се случва с вашият прогрес, само ще ви обърка. Трябва да се претегляте сутрин след ставане, след като сте преминали през туалетната, не сте яли, не сте пили нищо, качвате се без дрехи на кантара, само по бельо, ако искате, може и без бельо, чисто голи, не знам, това си е до ваша преценка, но идеята е, че нещата трябва да се случват по този начин, а не когато ви скимне, не в часове на деня, в които просто е безсмислено да се претегляте, защото това само ще ви обърка, по никакъв начин няма да ви помогне. Вторият начин, по който може да следите вашия прогрес, са снимките на вашата физика, съответно желателно е да бъде в цял ръст, от един същия гъл, от една и съща светлина, и може да ги правите на всеки две седмици, може и всяка седмица, когато общо взето вие си прецените
Но идеята е, че поне два пъти в месеца желателно да се случват, да си правите снимки, за да следите все пак визуално какво се случва с вашето тяло, защото само по личното тегло не може да се определи винаги какво точно се случва и дали трябва да се направят промени, защото понякога може да не сваляте толкова бързо или пък толкова колкото искате от вашето тегло и сте преценили, че трябва да сваляте, но пък в същото време да изглеждате значително по-добре от началото. Просто защото може би сте покачили мускулна маса. Все пак това е нещо нормално, случва се при някои хора и се нарича рекомпозиция, така че снимките също са важна част. Но и там има някои детайли, които трябва да се обсъдят. Може би ще направя отделен клип за снимките, защото е важна част. Третият начин за следене на прогрес са мерките, обмерните данни на вашите мускулни групи, на вашето тяло, като талия, бедра, ръце и така нататък. Защото все пак това също ми дава една не лоша представа за това дали имаме прогреса в определени зони, дали редуцираме излишните подкожни мазнини. Съответно, ако твоята талия е намалява спрямо началото, спрямо първоначалните мерки, то това значи, че имаш прогрес и си на прав път. Като разбира се, не е нужно да го правите всяка седмица, няма смисъл, защото от седмица за седмица може би трудно ще забележите някакви по-значителни промени в обмерните данни. По-скоро бих казал на 3-4 седмици ще е окей да правите такива мерки. Но най-важното, както споделих преди малко, е да следите вашето лично тегло. Затова съм илюстрирал и тази таблица, в която може да видите 3 седмици, през които Иванчо, този 80 кг мъж, се е претеглял, правил го е всеки ден, записвал си е теглото, което е нещо страхотно. Правилно, Иванчо, трябва да вземете пример от него и да го правите по този начин, защото това ще ви даде най-адекватна информация и преценка за това какво се случва и какви промени да направите. И както може да видите, в първата седмица, първия ден, той е бил 80,4 кг. На втория ден е бил 79,6, след това 80,2 и така нататък, и така нататък. Теглото е започнало да се промени и да върви надолу постепенно, защото той е навлязал в дефицит. Това е нещо, което все пак искаме. Като нещо много ключово, нещо много важно, което трябва да спомена, е, че това, което трябва да гледате в края на седмицата, е вашето средно тегло за седмицата, което се изчислява като съберете всички тези цифри и намерите тяхно средно, намерите тяхното средно аритметично. Т.е. сумирате цялото това нещо, делите на 7, защото има 7 дена в седмицата и се получава тази цифра. Това е нещо, което трябва да гледате, това е нещо, което най-много трябва да ви вълнува, а не мерките от ден за ден, защото, както може би знаете, теглото варира от ден за ден и само по себе си то не може да бъде еквивалентно това дали ние трябва да направим някакви промени и какво се случва с нашето тяло. Защото в някои ситуации може да се събудиш и да си 1 кг повече или по-малко от предния ден и това по никакъв начин не трябва да те кара да правиш каквито и да било промени. Не трябва по никакъв начин да ти влияе на психиката. Трябва просто да се претеглиш, да си запишеш цифрата в дневника и да продължиш натам на същите калории, без да правиш промени. Защото иначе само ще оплескаш и ще объркаш нещата. Така че в края на седмицата намираш средното тегло. Като друго много важно нещо, което е желателно да спомена, е, че защо е важно да следите вашето тегло всеки ден. Защото ако го правите просто когато се присетите, то може да се окаже така, че го правите точно в дните, в които сте с по-високо тегло. Както казах, теглото вария, дължи се на доста неща. Може да се дължи на прием на вода, на прием на сол, на прием на въглехидрати, качествен или некачествен сън, на това кога сте яли на предния ден, за последно, т.е. кога е била вашата вечеря, в какъв час и такива детайли, които също може да обсъдим в друг клип. Но това, което може да стане, ако се претегляте само в дните, в които просто се присетите, е, че може да се каже, че тия дни са точно дните с по-високо тегло и накрая средното тегло за седмицата ще излезе доста по-различно от това, което всъщност би излязло, ако сте се теглили през всички дни. Тоест, ако Иванчо се беше претеглил само ето тук, на първия ден, на третия ден и може би е тук на предпоследния ден от седмицата, на шестия ден, средното му тегло ще е по-високо от това, което е в момента. И той нямаше да получи реална преценка за това какво се случва с неговото тяло, така че затова е важно да следите вашето тегло всеки ден. Преминаваме на втора седмица. През тази втора седмица Иванчо също си продължава на същите калории, на 2500 калории, защото след първата седмица е абсолютно безсмислено да се правят каквито и да е било промени, защото само след първата седмица не може да прецените дали трябва да направите промени и какви да бъдат те. Трябва да минат поне 2-3 седмици, че да прецените
дали трябва да промените нещо в това, което правите. Така че втората седмица той е на същите калории и както можем да видим, теглото постепенно започва да намалява спрямо миналата седмица. Тук вече нямаме 80 нещо килограма. Тук се започва от 79,3, после 79,9, защото е нормално теглото, както каза, варира и така нататък и така нататък. И това, което излиза накрая, че средното тегло за тази втора седмица е 79,2 кг, което е с 0,5 кг по-малко от първата седмица, което е точно това, което Иванчо цели, да сваля около 0,5 кг на седмица. Преминаваме към трета седмица, през която той също е на тези 2500 калории, защото все пак тук си е постигнал целта, 0,5 кг е свалил, защо той да прави някакви промени, ако евентуално и през трета седмица ще свали толкова. Но това, което може да видим, че е станал след трета седмица, е, че той е свалил само на 79 кг средно тегло, което е с 200 грама по-малко, 0,2 кг по-малко от предната седмица, което означава, че през четвъртата седмица, ако той продължи на тия калории, той най-вероятно може би дори няма да свали нищо, ами ще остане на същите калории като предната седмица. Така че в тези ситуации, в които се появи нещо такова, като застой, като забавяне на резултатите, какво трябва да направите? Защото, както казах в началото, това нещо напълно нормално ще се случи на всеки един от нас. Защото все пак, колкото повече нашето тегло намалява, толкова повече и нашият енергоразход спада, толкова по-малко калории горим през деня, толкова по-малко калории горим, когато извършваме определени активности. При повечето хора има някаква ситуация, в които това не е точно така. Не е точно така, но за повечето хора това важи. Така че какво правим в момента, в който достигнем този застой, това забавяне на резултатите, че да може да продължим да имаме прогреса, който желаем да имаме. Има две опции, като едната опция е редуциране на калориите, намаляване на калориите, другата опция е увеличаване на активността. В случая, това, което може да направим с Иванчо, след като тук нещо резултатите не ни харесват и предполагаме, че в следващите седмици на тия 2500 калории нещата няма да се случват така, както искаме. Това, което може да направим е да извадим около 100-200 калории от тези 2500 калории, за да намалим неговият калориен прием и оттам да го вкараме в малко по-дълбок дефицит, в който се предполага, че той ще продължи да има прогреса, който искаме да има. Като тези калории е желателно да се изреждат от въглехидратите и мазнините или само един от тези източници, обикновено от въглехидратите главно се реже. Но това, което може да направим в случая, е да извадим 25 грама въглехидрати от тези, които той приема вече, и 5 грама мазнини. В случая тия 25 грама въглехидрати са равни на 100 калории, 5 грама мазнини са равни на 45 калории, т.е. изваждаме общо 145 калории от тези 2500 и той вече ще бъде на 2355 калории дневно, на които се предполага, че той отново ще започне да има прогреса, който искаме да има, т.е. да сваля около 0,5 кг на седмица и нещата да се случват както трябва. Вторият пример, както казах, е увеличаване на активността, което също е нещо хубаво, което може да направите и всъщност е желателно да го приложите в даден момент, може в началото, може и към средата на вашия кът, както прецените, пък може да комбинирате и двете неща, не е лош вариант, защото ако само намаляваме калориите и режем от тях, че да може да си продължим нашия прогрес, то в даден момент калориите ще станат доста малко, което е неприятно, все пак започваш да изпитваш повече глад, нивата на енергия спадат съответно, продуктивността по време на тренировка спада, оттам и мускулната маса и силата и всички тези неща, които не са приятни, така че не е хубаво само от калориите да режем, хубаво е да намерим начин да увеличим активността, т.е. да увеличим калориите, които изразходваме дневно. В този случая има така два главни начина, чрез които може да направите това нещо, да правите повече дневни крачки, което е нещо супер лесно и просто за имплементиране, просто казах вече няколко пъти, но просто излизате на разходка. Това е. Увеличавате вашите дневни крачки. И вторият начин е да добавяте кардио дейност във вашите тренировки. Като е много важно да имате предвид, че тази кардио дейност не трябва да бъде добавена в някакви на български думата така прекомерени количества. Не изведнъж започнете да правите 5 дена в седмицата кардио и то някакво брутално кардио. А постепенно се случват нещата. Както и с калориите, така и с увеличаване на активността, нещата трябва да се случват постепенно, не изведнъж, не с някакви рязки промени, защото всяка рязка промяна обикновено
не води до по-добри резултати, а влошава резултатите и затруднява нещата. Така че в случая на Иванчо, в тази ситуация, това, което може да направим, ако изберем да увеличим само активността и да не режем въобщето калориите, е примерно да му добавим кардио за около 15-20 минути в 2-3 дена от седмицата, като кардиото може да бъде ходене под наклонна пътека, колело, бягане, монотонно бягане и подобни неща, може високо интензивно кардио като спринтове и така нататък. Това си до личното предпочитание на човека. Ще направя отделен клип за кардиото, понеже пак е така по-детайлна, по-специфична тема, която трябва да се обсъди, но тук говорим за това как да увеличим активността и съответно да продължим прогреса, който искаме да имаме, когато сме ударили с той, когато нещата са започнали да се случват по-бавно. И другият начин, който може да използвате, е да комбинирате тези два метода, т.е. и да намалите калориите, и да увеличите активността, като съответно ако направите двете неща взете заедно, калориите не е нужно да бъдат намалени с чак толкова много, не е нужно да ги намалявате с 150-200 калории, може да извадите само 100 калории и то само от въглехидратите и да увеличите малко активността, като просто увеличите разходките в парка или вкарате кардио 1-2 дена в седмицата. По този начин вие ще вдигнете вашия енергоразход, ще намалите и малко калориите, които приемате и ще постигнете този баланс, който целите, за да може да продължите вашия прогрес по начин, по който искате. Общо взето нещата са доста семпли, доста прости и много лесно могат да бъдат имплементирани, просто повечето хора ги усложняват и не знаят как да постъпят в такива ситуации, което съответно води до дори по-лоши резултати, защото се правят брутално излишни и ненужни неща в подобни ситуации. Но както надявам се разбрахте от този клип, нещата са така доста лесни за имплементиране. Надявам се да съм ви бил полезен, информацията в днешния клип да ви е помогнала, ако е така знаете. Палец нагоре, споделете клипа с хора, споделете го във вашите социални мрежи, за да може да достигне до повече хора и да видят това, което правя. Абонирайте се за канала ми, ако все още не сте и ще се видим в някой друг клип. Chest, I don't got no time to rest, now they know what I'm saying. Everybody know I'm coming next, I'ma leave it in a mess. If they wanna test, I'ma make a bang, yeah.